че сме заедно в тази прекрасна юнска вечер. Много се вълнуваме, защото това е проект, който с голямо желание го правихме и се надяваме наистина да ви е било приятно да работим по него. Накратко за тези, които не са били част от проекта за първи път се виждаме, става дума за проект Млади разбивачи на градски митове, който изпълняваме с нашите колеги от ВАМО, интернет медиа Балканите и с партнер в по-проект на Валеца полиция за медийна грамотност. Това, което направихме, че работихме с тези прекрасни младежи, които днес са с нас и те разбиха няколко устойчиви мити за тяхното родно място и разказват някакви много интересни истории за това, за светлото от тях. И тъй като не съм да изгубя повече времето и без това е горещо, имаме храна за ядене и хубави неща за правене. Стиляна, която е нашия прекрасен технически асистент в този случай, ще пускаме едно по едно видеоматериалите. След всеки видеоматериал ще помоля съответно хората, които са го правили и да представят техните изпълнители, да дойдете да поговорим за малко и това. Това е едното начало. Може ли преди да почнем да поканя Гергана? Да, би било те нашите партньори, така и иначе, с които работихме заедно. Да кажа няколко думи, първо благодаря за благодаря за това, че уважихте нашето събитие. Изключително удоволствие беше да работим заедно, особено този младежки дух, с който се зареждахме непрекъснато. Сега се надявам да одобрите това, което са направили нашите партньори, дечицата от различните училища от Благоевград и от София. Така че смятам, че бихме могли да продължим и в малко по-късен етап да си сътрудничим. Ние имаме професионално видеостудио в Благоевград и ще се радваме, ако имате желание да се сътрудничим, дори да стажувате при нас, да видите как в реална среда могат да се направят нещата. Имаме интернет в медиа Балканите НЕТ. Ще се радваме да ни изпращате интересни материали в вашите училища, успешни дечица, които по някакъв начин постигат успехи в България или в чужбина, да можем да отразяваме по най-добрия начин техните успехи и да може да постигнем до повече хора. Няма да губя много време, защото е доста горещо, но предлагам да започнем. И така, както се казва, само че ще има наблюдения. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Място, където ежедневно минават хора и коли, когато ли някой се задава въпрос, какъв е този камък? Ние с госпожа Шуманова обаче си го ставим. Госпожо, стигнахте ли до някаква информация? Този камък е част от така нареченото
съкровище на град Сливница. Кой ли може да ни разкаже повече за това съкровище? Да, значи това съкровище е открито 1982-1983 година от Маргарита Тачева и Диляна Ботева, които тогава са били едната преподавател, първата в Софийския университет, а другата е била студентка на Диляна Ботева. И тогава тези разкопи, които са направили на това място, на това светилище, те са били главните организатори на тези разкопи. Тогава има и други студенти, които са работили там, защото това цялото място, което е било някъде около 12 декара, повдигнато с 2,5 метра клон, тук местността Гърмина на клон. И тогава много хора от Сливница ме питаха, кмета, къде е съкровището, викам аз самите съкровището знам. Втори път ме питат къде е съкровището, хайде не казвай, не дай да казваш, че не знаеш го най-вероятно, ама да си мълчиш. Не го знам къде е. Открихме го съкровището, всичко, което имаше в него, беше точно с този опис, който отгоре 602 монети, фигури на жени, обици, няколко вида обици, пръстени, върха на копие, такова някъде. И едно устройство, да нарече така, един прибор, който с него са се обливали монетите. С обливали монетите. Но най-важното нещо, което това е, това е статуята на склеп. Тя е някъде около 11 см висока. Тази статуя и самата статуя, когато я гледаш, много малка част от нея е патиносна. Много малка. Тя да гледаш така, от която от какъвто угол да виждаш, тя седма и тя те гледа теб статуята. Това е интересно от тази статуя. Като тя толкова лицето, толкова изразно е направено, че самите брички, които са тук пачи, както така се наричат тези брички, се виждат на самата статуя, която е пред теб, когато я виждаш. Получихме много ценна информация за съкровището. Ако откъде точно е тази колона, този топител, разберем сега. Тогава отидох при госпожа Диляна Ботева и тя ми каза, че въпросната Маргарита Тачева е починала, но тя е участвала в тези разкопки като студентка тогава по археология. И се очуди и каза, когато чакам кмете да се появиш и да ми кажа какво се случва с това съкровище. И аз си казах, виж какво, аз ще ти кажа какво се случва с съкровище. Разказах подробно какво. Даде се открил. И тогава тя каза, кога може да ни спратиш автомобил, тук да дойде да се мотивне на място. Тогава, на другия ден, автомобил беше пред университета, на улица Шипка, взе госпожа Ботева и докара тук. И отидохме в бившето дом на армията, който е в Сливница. Тя тогава той беше покрит с чакъл от всякъде. Това е едно от нещата, което в Сливница всичко било. Всяка къща било този чакъл. И откри въпросната колона, въпросния капител, от които само една малка част се стърчеше отгоре. И тя ни вижда, защото тя го е работила това нещо. Тогава аз нареждам въпросните неща от гранято да се сложат на видно място в Сливница и мишите. Дали да бъде тук някъде, дали да бъде на друго място, но мишите да бъде там почти. А какви тайни крие този надпис? На тази колона има надпис, който, общо казано така, гласи следното. Аз Ерейс, пожелание към Бог, Асклепий, с благодарност подарявам. Тоест, това нещо е било подарено за Асклепий, за този Бог. Разбрахме, че скритото съкровище на Сливница всъщност не е скрито от никого. Просто хората в забързани си начин на живот не забелязват дребните, макар и едри неща.
Алекс. Може да оставиш малко камерата. И госпожа Шуманова да седнат при нас да ни разкажат малко повече за проекта си. Заповядайте. Първо, наистина, поздравление за интересната история. Както сам ти отбелязваш за края, повече хора не забелязват света по себе си, дори всички мисля, че много неща са скрити да се получите. Все пак, срещате ли някакви трудности, когато работите по този материал? Нещо, което ви беше трудно да документате някаква информация, да намерите някакви хора, да се чудите защо го правите? Как беше първият? Какво ви беше интересно в процеса на работа? Сега има една история, която не знам колко удачно да я разказвам, за две госпожи. В нашата община има експерт култура и историческо наследство, която, нали, първо ни предложиха с нея да говорим. Ние отидохме при нея и тя ни обеща да ни даде интервю, след като получи информация от Националния исторически музей за надписи. И аз съгласихме с нея. Обаче след това явно в исторически музей са имали някакво забавяне с това превеждане и аз реших да попитам друг човек. Тя е била председател на Общинския съвет за култура преди много години, госпожа Соня Захариева. Но явно когато съм говорил с госпожа Захариева, тя не ме е много точно разбрала и имаше там някакви проблеми, нали? Защо съм се обадил на тази госпожа Захариева. Госпожата се опасна. И след това решиха да ни съдейства бившият кмет на община Сливница, господин Георги Георгиев. Да, както ми казвам, човек трябва да познава общината, независимо дали е на 10 или на 50. Ти искаш да ни кажеш нещо? Как беше? Беше ти интересно? Да, беше много интересно. Идеята дойде от място, на което провеждам срещите си, от работодател в библиотека. И тя и даде тази идея и решихме да тръгнем по него. Аз мога да допълня, че аз работя в град Сливница вече 5 година. Не съм я града, в съседен град живея. Но колкото пъти съм минавала, аз не бях забелязала. Бяха тези минувачки, които не бяха да са забелязали камата, колоната. Когато ми каза дамата в библиотека, защо не ви направите за тази колона, там където е за почтата, и аз самата даже се казах, къде се намира. И благодарение на вашия проект, той научихме страшно много за историята на светилището на разгледа колоната. И много хора, когато минаваха, ние се опитвахме да правим анкети с тях, те казваха да ги снимаме, но повечето казваха, че не знаят за какво е там и какво представлява. Тоест масово няма такива информация. Помочиха на библиотеката. Да. И в библиотекарката. Затова трябва да ги има читалищата и библиотеката. И тя даже като ми каза този камък, аз малко се замислих и се сетих за този камък, защото то, както се вижда на кадрите, той е подпрян по този начин. И аз дори като бях дете, ми разказвали, да, аз съм мислил за парзалка, този камък и съм се парзалка по него. Да, но видя, това е, но всъщност не толкова скрито съкровище, но не познато съкровище. Ами мисля, че това беше много добро начало и се надявам още много такива скрити, всъщност не скрити неща. Да, страхотна работа сте свършиха. И то в много кратък период смея да кажа. Така че ви пожелавам много успех да намерите още такива неща, които да ви заинтригуват най-малкото. Да, и бъдете любопитни. Госпожо Шуманова, на вас специални благодарности за вашата работа и за вашето ентусиазъм и подкрепа. Именно и има някакво хубаво спомена, което ме да изкача. Това, което даваш светлина на останалите, това, че ви светявате да тръгват в нова посока. Госпожа Шуманова е част от нас, още един наш проект, който е свързан с изграждане на място за учене на открито, така да наречем, и ще ги подкрепим в роман за изграждането на една читалня, да наречем така, срещу дарата. Така че още книги, още истории и чати. И това би било просто страхотно да продължим да изследваме тях.
Благодаря много. Тръгвайте, след това ще дадем едни грамоти. Просто сега няма да се случи това, да не губим време. Продължаваме с следващия. Добре, сега ще скочим в Благоевград. За да не ни е скучно да минаваме само в София, отиваме в Благоевград. С една много, за мен не само там, и цялостно наболяла тема при моето мнение. Абсолютно. Не само тази наболяла тема, като разглеждате, но някакви. Всяка община се стреми да гарантира на своите граждани чиста околна среда и съвременна екологична мобилност. Този стремеж има свои конкретни измерения, като доставка на нови превозни средства с нулеви емисии, разработване и въвеждане на интелигентни транспортни системи, изпълнение на инфраструктурни мерки за безопасна градска мобилност. Те ще бъдат насочени към уязвимите участници в движението, пешеходци и велосипедисти. Това, което прави впечатление в нашия град, са светофарните уредби, които сигнализират за засилено пешеходно движение. Те помагат на участниците в градската транспортна мрежа, като чрез бягаща жълта светлина предупреждават за натовареност на пешеходните участъци и концентрират вниманието на водачите на превозни средства към тях. Изградени са отдавна. Някои почти никога не са работили, а останалите използват традиционни кружки с нажежаема жичка и се саморазрушават. Тези светофарни уредби се нуждаят от бърза промяна с светофари със светодиодна LED технология, която ще осигури намаляване на вредните емисии, ще намали консумацията с 90% по-малко електроенергия и ще намали обществените средства за тяхната техническа поддръжка. Добрата осветеност на пешеходните пътеки със светодиодна технология в натоварените участъци и на тези, които са в близост до образователна, социална, административна и културна инфраструктура ще подобри безопасността и ефективността на предвиждане в градски условия. Така ще се ограничат вредните въздействия и ще се повиши качеството на живот на нашия град. Готов? Камера работи! Стоп! Пръвът! Стоп! Съжалението нямаме представители на този младежки екип, но бих искал да поканя Герган и Соня, може би, или тъй като те пъти гости от Благоевград. Може и Соня. Може да ви изкажете малко повече за работата по видео. Простете. Ципа се Аз съм Соня Кръстева и съм председател на неправителствената организация Форум Балканик. И това, което сте направили за Сливница е много хубаво, защото ние знаем за Сливница и за голямата битка и можем да рецитираме за Сливница, но ние в Благоевград отидохме в една малко по-друга посока. И тази посока беше градски акценти върху проблеми, които ние имаме в нашата община. Видяхте я младежката ни група, това са деца, които са в 10-ти клас в вече гимназия по строителство и геодезия. Наистина тези светофари са проблем. Първо увиснали, второ опасни, трето
това, което те не можеха да кажат. На жажа е мъжичка. Дори Европа забрани да се произвеждат тези кружки. Но ние продължаваме в Благоевград с вишки да слагаме кружки в бягащата жълта светлина. Тя е много важна, защото бягаща жълта светлина като светофарни уредби е част от цялото движение по транспортната схема на Благоевград, както София няма. Генерален план, не си мислете, че община Благоевград има. Също няма. Но такава светофарна уредба всъщност и гарантира една осветеност и това, че предупреждава тези, които са вътре в колите, че наближават пешеходна пътека, да се съобразят. И в трите видеа на нашите деца ще видите проблемни акценти, които аз ще направя всичко възможно да отидат в Общинския съвет и дано общинските съветници се обърнат към този проблем и започнат да го разрешават. Но всъщност това е една, мога смело да кажа, застъпническа кампания на нашите деца, малко да разбудят Общинския съвет и да се предприемат мерки. Благодаря ви за вниманието. И ние благодарим. Надявам се наистина Общинския съвет да чуе за проблема и да възприеме и младежката гледна точка, че в крайна сметка живеем в 21 век, даже 20-летието на 21 век. Така че времето да се промени. Продължаваме с третото видео. Пак съм на Благоевград. Да, отново съм на Благоевград. Ловният дом, това е парк в Благоевград, с ярко присъствие в спомените на благоевградчани. Паркът е непосредствено над старинния квартал Вароша. Неговото изграждане започва в началото на 40-те години на 20 век от местното ловно дружество Сокол. По-късно Общинската управа постановява прилежащите територии да се превърнат в градски парк. За строежа на парка е назначен и първият специалист паркослужител Тодор Тодоров Кунгалов. Изграждат се стъпала, алеи и се залесява с черен бор и ела. През годините парк Ловен дом е бил притегателно място за разходки и развлечения на гражданите с изградени детски площадки за игра и ресторанти. В годините на прехода паркът ще изгуби своята привлекателна сила и ще бъде занемарен, но неговото обновяване става приоритетна задача на няколко общински управи. И днес доброволческа инициатива за почистване на емблематичния парк активно се включват младежи от спортните клубове, подкрепени от община Благоевград. Изградената назад в годините обсерватория ще бъде възстановена и ще бъде преобразувана в дигитален планетариум, който ще се превърне в атрактивен туристически център. В сградата ще се помещават изложбени и лекционни зали. Откритите пространства ще се използват за конференции, образователни събития, космически и високотехнологични изследователски проекти и културни събития. Реновирането на сградата на обсерваторията и екообразователната алея са заложени в проект интегрирани трансгранични туристически дейности в региона Благоевград-Делча. Програмата е по Интерек България Северна Македония. И така, Дъжният парк, както нарича днес благоевградчани, отново ще възмърне своя уют. Ще се разкрие неговата природна красота и ще събира отново хората на града. Готов? Камера работи!
Сега, всичко това се случва в Благоевград в един прекрасен ловен дом. Аз съм на 62 години. Тази обсерватория, която вие сега я виждате, на времето беше много хубав ресторант. Но на времето, 67 година. След това се положиха, веднага ще кажа, по времето на държавния социализъм, много средства и беше им приятно на хората. Те се събираха в този ловен парк и не сполетя демокрацията. И изведнъж стана това чудо, че за нищо нямаше пари. Ловният дом започна да се разпада. Този бивш ресторант, в който аз съм била с мама и тате, след това го направиха част от център за работа с деца. Наистина имахме един с френско потекло, много интелигентен физик, който направи първата малка зала обсерватория, но сега какво се случи? По трансграничните проекти България и Македония 1 милион евро спечели община Благоевград и тази саморазрушаваща се сграда, която вие видяхте, ще се превърне в този наистина съвременен, високотехнологичен, дигитален център. И когато ми дойдете на гости, аз вече ще ви заведа в този ловен парк, за да видите какво е успяла да направи община Благоевград. Той път не я критикувано много, защото положи усилия да спечели тези пари и да започне да възвръща хубавото минало на ловния парк. Защото е много хубаво място. От него се вижда целият град, има страхотна растителност и всичкото това е благодарение на едно ловно общество. За какъв период, в рамките на какъв период се очаква това да се случи? 2 години. 24 месеца. Окей, да. За да знаем кога... Кога да дойдете на гости? Заповядайте всички. Винаги сте добре дошли. Аз имам въпрос също. Смотрите с което работите. Как възприеха историята на мястото? Тя може би... То се свързва с други неща. Вие казвате, че има ресторант там. Всичко това. Сега, знаете ли, на тези хора са някои, може и да съм баба. Сега всичкото това аз им го разказвах, защото част от тези ученици, те не са от Благоевград. А всичко това се случваше тогава, когато Благоевград беше един малък град. Той след това започна едно преселение на жители от Гоцеделчето, от Сандански, от Петрич, града се разрасна. Много не си спомня това, което е било. И аз започнах да им разказвам. А някои дори не се бяха качвали. Ето наш супер. За това им е интересно. И когато аз им разказвам какво е било, това, което те завариха и започнаха да снимат, вие виждате природата. Това е природата. Природата винаги се взима своето. Беше им интересно. А това беше място, в което много двойки, примерно това беше парка на любовта, защото хем красиво, хем осамотено, прекрасно, да. Значи, като ходим по Благоевград, знаем. Да, живил. Когато нямаше университет в Благоевград, Американския университет още не се беше преместил на Бейрут. Да, просто Благоевград си беше провинциален град. Когато пък аз бях ученичка да се намеся, това беше най-хубавото място там за разходка, за игра и всички манифестации за 3 марта, 24 май, всички училища се събирахме и се качвахме горе с нашите директори и учители, за да почетем паметта на героите загиналите и за 24 май. Значи да се взимат в ръце и да го съмняват как трябва, за да можем и ние да го оценяваме все по... Просто сега не могат да кажат, че нямат средства. Точно така, да. Вие мога да кажа, че не са 1 стигнали милион евро с 2 милиона български лева. Така е. Дано най-доброто се случи. Абсолютно. И това се преработи наистина в някакво възрути, по-скоро в някакво много красиво място, което да бъде... Направиха розариум, по-нататък започна зоопарка. Тази вече толкова пресъхнала вада, която гледате. Просто хората от ловното дружество са имали страхотно идея. Да. Всеки нещо трябва да се поддържа, да. Там още за едно видео в Благоевград.
Ако искате, сега ги сменете на софийските дечици. Добре, съм Както искате ги сложите. Добре. Сега ще видите всъщност тези последните кадри откъде са. Да. Да. На другите видеа последните. Днес с моите съученици сме в коритото на река Благоевградска Бистрица, която пресича нашия град и се влива в река Струма. Запознати сме с инициативите на други градове, които са превърнали реките в обещаващ начин за съчетаване на съвременни изисквания за функционалност с природната красота и спокойствие. Ние искаме да поставим пред обществеността, градските служби и институции, възможно ли е коритото на нашата река да се превърне в привлекателни обществени пространства за рекреация и отдих на гражданите. Преобразуването на урбанизираните пространства край реките не само създава естетическо удоволствие и обществени места за отдих, но и подобрява екологичната балансираност на градовете, насърчава пешеходната активност и спортните занимания на открито. Така, речните корита се превръщат в жизнено важни активи за градската среда и съдействат за укрепване на връзката между хората и природата. Но коритото на река Благоевградска Бистрица в центъра на града ни посрещна с занемарени и обрасли брегове и стърчащи останки от полуразрушени сгради. Нашата цел е да разберем дали високотехнологичните решения могат да допринесат за по-ефективното управление на реката. Въвеждането на интелигентни системи за управление и мониторинг на водните потоци може да предостави в реално време информация за нивата на водата, качеството на водата и прогнозите за бъдещи наводнения. Това ще помогне на отговорните институции да вземат по-бързи и по-ефективни решения при отклик на кризи и да предприемат превентивни мерки за предотвратяване на наводнения и опазване на реката и околната среда, ще превърне река Благоевградска Бистрица в предпочитано място за младежки срещи и развлечения. Готов? Сега помощ. Камера работи! Стой! Превод! Стоп! В 1954 година в Благоевград реката, която е много хубава, много бистра река, тя идва горе от Рила, прави едно страхотно наводнение, защото не е в корито. И това наводнение се помни от старите благоевградчани, първо защото им отнася къщите, отнася стока. Моята майка ми е разказвала, че буквално месеци по-късно са се носили по водите топовен плат, защото реката направо минава през един магазин за платове на един еврей. 55-та, 56-та, 57-та година започват и правят това каменно корито, което каменно корито е много хубаво. Видяхте ли на какво прилича сега реката? Обрасла. Някога имаше един много хубав проект, който трябваше да урбанизира коритото. И това, което го гледате, това всъщност са малки басейни, които са вътре в коритото, които трябваше да се пълнят с вода от реката и там да са децата. Сега в водата има много, в реката има много вода. Ние имаме едни прекрасни баражи, тях не сме ги снимали, защото някакси някакви градски пергиши направиха от тези баражи мъжка баня. Само те са там и това са възрастни и стари хора, но си седат на баражите, младите ги няма, тресавище, а в същото време се разбра, че в много наши градове е подета тази инициатива нашите реки. Казват за Велико Търново, казват за Габрово. Между прочим, София. Аз, например, много често ходя в Македония, после, когато неформално си говорим, ще ви покажа, там реките са в прекрасно състояние. Слизаш долу в коритото, заварваш една много хубава пътека,
заварваш хубавите пейки, рекреация, спокойствие, разходка, хлад, но не е така в Благоевград. И за това с децата решихме да сложим като градски акцент и коритото на реката, защото може да бъде много хубаво. Всъщност всичките хубави градове винаги са на големи реки. Нашата е нижава река, но сметка това може да бъде много хубаво място. Благодаря ви за вниманието. Мисля, че са ви харесали нашите градски акценти. Аз много се извинявам, че трябва да тръгна, но имам надлъжен ангажимент. Ще изгледам останалите видеа. Да, благодаря ви. Довиждане. Аз благодаря на колегата от Благоевград, на учениците, които са помогнали по тези материали. И наистина споменах тях на Благоевград по различен начин. И оценихме неговото достойнство, дори те са още не са някаква, така как се казва, толкова видими или имат нужда от известно насърчение да бъдат по-видими. Да го наричат така. Да. Те непрекъснато се притесняваха да ги снимаме и ни молеха, че едва ли не искат да бъдат снимани. Не знам, явно се страхуват. По някакъв начин децата, да. Няма ги ясно така много. Да, ма не искаха те. Те за нищо не се притесняват, но за това се притесниха. Но нищо. Важното е, че участвайки в изготвянето на материалата, са поели информация. На мен много ми хареса тази колаборация, спомена между това, което е било и всъщност младото поколение да може да се върне назад, някакси да могат да си представят, да разбудим тяхното въображение, да си представят какво е било някой, също какво би могло, да знаят какво могат да искат да се случи. Още повече от... Всъщност, знаете ли кое е най-важното? Най-важното е да научим децата да бъдат съпричастни към града, в който живеят. Нещо да ги тревожи, нещо като го видят като грозно, да не го поглинават и да казват, бе, това е на градската служба работата. Сега дали ще стане, дали ще снима други видеа, дали ще ги качват в социалните мрежи, където всеки пише, всеки чете, не знам, но с 2 деца да сме успели, вече сме напред, така да желая. Нали, госпожо директор? Работим и за едно дете. Идеята е да направим среща с общинските съветници и председателя на Общинския съвет в Благоевград, да им покажем акцентите на децата, заедно с тях да им покажем, че имат гражданско... Че са ангажирани децата, имат точно така. Трябва да ги научим да се тревожат, защото някакси... Всичко да го оставаме така... Много актуално видеа, те са всеки град. Да. И ние затова решихме директно ще отидем и при кмета. Защото поне да си разработят и проекти. Бистришките скулптури са разположени на територията на цяла Бистрица. Има скулптури разположени в центъра на селото, както и такива разположени в местност Богдана и местност Манидол, както и на други места около Бистрица. Скулптурите са изработени от Стоян Марков, скулптор. Здравейте, аз съм Йордан и днес с непознат художник на Бистрица. Днес сме в Перник пред блока на Стоян Марков, скулптор, и сестра му Владо Маркова. За съжаление вече са в недобро здравословно състояние, но творчеството им и това, което ги много продължава за поколенията. Все пак двамата се съгласиха да ни дадат интервю по телефона, който ще чуете сега. Защо избрахте Бистрица? Защо Бистрица? Аз тук бях намерил и камъни случайно така, при Рачковски. Да гледах, че има тук такива камъни, които много ми подхождат и се насочих насам. А какво означават тези камъни? Така точно ми харесват като природа. От едината ми харесва камъни и магнит.
цяла и това е. Студия разкази имаше там за тези неща и кое? И въобще на блягове. Това се глави. И който знае. Вижте да запомните. Вижте. Стоилов Марков е роден през 1932 година в Бургас, но има коренен малкото сърце ребро. Отраснал в Бургас, Револючанинът със своя гениален ум завършва в Националната музикална академия със специално виолончело. 12 години след това завършва скулптура в Националната художествена академия. Дълго време е работил като оркестрант в държавния ансамбъл за народни песни и танци, Народния оркестър и Радио София. Работил в Кукления театър София като скулптор и изпълнител. В продължение на много години избира да живее в село Бистрица, където се отворяват десетки скулптури от дърво и камък, които украсяват селото. Има много участие на изложби с неговите творби, които представят скулптурите му от дърво и гранит, метални пластики и картини, като някои от тях остават като дарения на община Брезник и на село Бистрица. Той има около 20 статуи от керамика и пластика. Статуите се живяват в нашия свят, удовлетворени с усъка на 87-годишният творец. Последните си години Стоян Марков живее в скромния си апартамент в град Перник. Малкият балкон е мястото, където художникът твори, ползва различни материали за своите пластики и наред с живописите платна. Художникът оставя дълбока следа, която бъдещото поколение ще помни. Младен Стефан да дойде при нас. И знам, че няма да дава ли ще много че говориш на... Да, няма да може да Да, изключителна история. Толкова казва, че много се гледа на нас на твоите. Се задава това е причините с радио. Тази история всъщност води началото си още преди 2 години, както виждате, работи тя след 2022 година, когато започнахме да правим този проект първоначално. Тогава всъщност ми направи впечатление, че в Бистрица има много такива скулптури и всъщност никой не знае кой ги е направил, как ги е направил, какво означават. И всъщност ние решихме, че трябва да започнем да правим такъв проект. Тогава всъщност стигнахме до Стоян Марков и Влада Маркова, която всъщност тогава живееха в Перник и ние решихме да отидем при тях, говорихме да се среща, но в последния момент, за съжаление, всъщност те не се чувстваха добре и ние не можахме да проведем срещата. Всъщност имахме един телефонен разговор, който беше около 18 минути. Виждате, всъщност голямата си част от телефонния разговор, те двама говориха и всъщност това беше единствените извадки, в които можехме да чуваме нещо по-така, което може да разберем всъщност. Ние бяхме доста търпеливи тогава. Тогава бяхме с Йотан в този момент и проектът приключи. Всъщност тогава ние приключихме проекта, не можахме да го завършим, заснехме едно видео, част от телефонен разговор и това беше всъщност нищо не направихме по-нататък. И тази година решихме всъщност да възобновим този проект, защото в крайна сметка в Бистрица те са навсякъде тези скулптури, никой не знае кой ги е направил, никой няма никаква информация от тях. И ние решихме да го възобновим с сегашния 8 клас. В 8 клас имаме 3 проекта, които работят, имаме предмет, който е дигитално изкуство и туристическа анимация. И всяка година учениците имат проект, който да правят за определени обекти. Също, когато и вие се свързахте с нас и ние се свързахме с вас, установихме, че работим в една посока и всъщност това няма по-хубаво нещо от това. И тази година реално завършихме този проект и успяхме да се включим и в вашия проект, което е още по-прекрасно. За съжаление разбрахме, че Стоян Марков и Влада Маркова са починали 2 месеца след като ние сме били преди тях, 2022 година. Тоест това реално е последното интервю на великия Стоян Марков. И аз като
казвам, аз застрахвам, защото всъщност това, след като публикуваме, Стоиме Марков наистина е невероятен български скулптор. Това ще бъде последното интервю, което всъщност ще можем да го публикуваме в всички социални мрежи. Мога да ви изпратя и да ви чуете целият телефонен разговор. За съжаление, всъщност има още неща, които не можахме да ги открием. Има две книги, които... Става си още, защото не знам, столична библиотека ли трябва да са. В Народната, добре. Има обаче, те са в архив, тези книги. Учениците тогава бяха с моя колега Станов. Добре, никой не желая да влезе и да изроби този архив. Това е много труд, който никой не иска да положи. Полезното от тези разговори беше, че те ни насочиха изобщо къде има информация за това какво е значението, защото виждате колко са различни. Те имат като лъвове, като някакви животни, митични изглеждат, но ние не знаем всъщност какво е тяхното значение, но поне знаем информацията, в които ни са намерили следващата учебна година. Очаквайте да има продължение. Очакваме и в нашия проект имаме някакви канали. Аз не знам, ако стигнем до общински институции, в неща някой кмет нещо няма да може да натисне, но със сигурност ще задълбаем и ние не там. Добре, един от камъните също е преди на една църква параклис Свети Иван Създух тази един ден стояли много просто един камък. И както звучи, и толкова без въобще да знам какво е, що е и така всяко от тях. Там формата вече на Международния лицей Исус Христос специално го манастира. Има шарикар, който видяхте, има една местност в Ботана. Уникално местно, сега на Чула има много повече се събира там. Така че на самия център на Бистрица има 6. Въпросът е, че всеки като минава и никой не знае за какво става въпрос. Бистрица, нали, популярна с бистришките баби, с бистришките тигри и така нататък, но и с бистришката скара, която постоянно се рекламира. Но всъщност има неща, които са не толкова популярни, ние искахме да прочетем гласност, но 2 години по-късно се радваме, че наистина успяхме да се свършим. Много ученици успяхме да всъщност аудиото е записано в нашото видеозаписно студио, ние си имаме аудио-видео студио и правим всъщност доста такива проекти и се радвам, че се съвърши. Сигурно ще има своя работно заедно, има неща, с които да поговорим по-късно. Много ти благодаря, те казвам нещо, какво ти остава от всичко тази работа? Спомените. 2 години не е какво тогава. Ние забравихме тази тема и само нищо, господин ми каза, че трябва да не трябва да вършим. Няма как, трябва да свира труда и мен има. Ами, добре, те ли скейт? Малко съм по-различно тогава. Така е. Така е и се бавно за видеото, окей. Много благодаря. В работа сте направили, не знам. И ако ви пази с дявола или какво ви пази, то правя го пази. Бистрица, дойде ли там да го пази, но някакви лоши неща. Вероятно са някакви с някаква такава идея, но предполагаме, че може да е нещо такова, ще видим всъщност ние търсихме по всякакъв друг начин издателството, даже издателството, което е, не разбрахме издателството, което ще ми отварят, но няма такова издателство. Никъде друго няма, единствено в Народната библиотека, така че ние сме ужасно. Да. Оставаме на Софийска територия. Следното библиотека. То свързва с много популярен проблем, който е това, че както всеки град и в София има квартал, си има определено имидж, да наречем така. И 3 млади дами тук разбиват мита за това какво е район и квартал Люлин. Какво мислите за столично квартал Люлин? Действително много добро място за живота, особено за младите хора. Аз живея в Люлин 17 години. Аз слушам да се изминава. Първо мога да кажа,
прави возенето, може да се прави висока етика. Все пак обществото препоръчвам за младите хора на първо място, защото булеварди, булеварди Вера, съответния Нишове, университетско стопанство, училище в сетивите, детски градина в сетивите райони, метро, всяка вид градски транспорт, общи линии, тези, които казват, че далеч от центъра, всъщност ние сме на 8 минути от центъра, на 15 с кола. Аз не знам защо се разминава, с нощи като гледах не се разминаваше. Може би нещо друго съм направила, ще бъде и добро работено, за да бъде всичко окей. Сега, Валентин Пенчев при нас, който ще ви разкаже малко повече за проекта. Момичетата са, ще да кажа, се празнили, вече са ваканция. Да, ги няма, но идеята е много яка, да. На почивка след матурите, защото са 10 клас. Цялата мисъл за това видео беше да разбият, че е опасна света, защото той аз съм чувал преди да почна да работя в Люлин, че едва ли не като минеш тунела, който от София знаеш, като минеш тунела, в момента, в който спреш някъде колата, да си отидеш да свършиш някаква работа, оставаш без гуми, оставаш без прозорци, нещо ти е направено на колата, че е много опасно, че се продават някакви неща там, че се случват някакви лоши, което от миналата година, както работя в 96-то, аз не виждам такива неща в интерес. Факт е, че вече има, щом има много строителство, значи се търси там, ще се нанасят хора. Съвсем нормален квартал, какъвто си е всичките останали. Има си някакви техни особености. Колежката е по-английски, която си от Люлин. Така че мисля, че е доста ценна информацията, която достоверна, която получавам от нея. Децата също са светлини, там си живеят. От общината не получихме така някаква помощ, като съдействие, като въпреки че кмета е млад и скоро. Да, и активно. Същия. Да, това е като цяло. Ами това е много интересна инициатива, защото ние сме в това за седми квартала и също сме наясно, че всеки квартал, както всеки град си има определен имидж, който води напред и назад. Но е много важно, но аз лично знам, че има най-исторически културни за Люлин, която е една инициатива, която получва самата история на квартала Люлин. И тя е много интересна като културна нишка, която е квартала. И е прекрасно, че те се седят за тази тема, защото самото заглавие Люлин опасен квартал е буквално много добро заглавие за песен. Песен. Аз бях автор, бих написал. Но, Люлин не е опасен квартал, Реално проблемите, да, нещата, където се продават, за съжаление се продават навсякъде. Ние сме в централни квартали, но знаем опита с централно училище, какво е кварталка, т.е. където и да си, хората са хора и нещата са градски. Но аз харесвам точно фокуса, който са поставили, този мит, този страх, който го има в действителност, да привлекат вниманието и те към това нещо. И може би, да, общината трябва да се замисли как също да медийно да се популяризират и да покажат, че са да, се очаквах, че ще дойде между другото, защото като цяло сме имали положителна комуникация и отношение с него и аз очаквах, че ще дойде, но така е. Ние ще разправяме тези материали, ще имаме медийна
Сега, Валентин Пенчев. Да си забравиш флашки. Извинявам се за грозното писане специално на Валентин. Първия опит беше с този маркер. Мила Великова, предполагам, че това са момичетата, неговите според мен. Ванеса и Моника, нали? Да. Така, ето теглени грамоти. Дали му се, чак ще ми дава и ти. Така, Александър Русков. Даваш ли? Да. Окей. Това е за теб. Ето. Сабрина Шумова. За девойките. Ти взели си даточки? Да, ми не знам. Добре. Окей. Сядай. Ще малко прави за теб. Мария Рускова. Който е? Който съм аз. Да. Имаме и да, извинявайте. Не, тази не, аз не даваме сега. Да, вземи го. Да. Специално. Да, къде му е? Сега ще направим тук. Нема на грамота също. Благодарим. Илиян Траянов. Райко. Как? Райко. Грешно ли са? Нали има допълнително? Има допълнително стигулка. Кристиян Пеев. Добре, дай да видя. Кой сте ти? Пардон? Там, където ти сложихме. Да. Никой бяха. Прекрасно, не мога да ти го кажа. Младен, има да бъде вас. За всички останали има грамоти, има тези смешки и няма грамоти, защото сме. Докато свършим тази древна работа, може да хапвате да се почерпите. Само да те снимам с грамота. Кой не се губи? Окей. И ви моля да хапваме, защото тази храна трябва да се